Така хора, здравейте на всички, аз съм Авелов и днес ще играем Евротрuk. Ля-ля-ля. И при мен е Христо Тонев, ля-ля-ля. И вънка Заваля, ля-ля-ля. Кажи здравейте на хората, бе. О, Коста, Чай пуснем леко музичка. Аз съм писал. Аз ще пусна, не ти. Тапанара. Ля, нека той да пусне. О, мага! Чуля, Кое? увеличи малко му и хората чуват. Увеличила е! Ато. Така хора. Мои, твои. Сега лига ли ще играеш? Малко. А като почваш да играеш лига, направо затваряй. Какво ще кажеш? Чуля. Да. Човек, знаеш колко трудно се редактира с пейнте? Трябва да ме фотошоп. Човек, аз казах, не дей, аз ще ги редувам. Това е едната, то другата снимка. Чай напише на нещо. Искам да напиша на нещо. Мои, твои. Човек, сега дете ти го прави нарочно, ще го тролна. Добре, ама тази снимка само ти ga имаш, не само ти ga имаш. В момента я гледаш ли? Не, играя в момента и снимам. И така хора, вече съм смичък, само пусна малко музичка. What the fuck? Чай сега. Красивата жена, ти за мен си на света, Анелия, най-красивата жена. Ти си феноменална, в тяло брутална, ще полудея. Май главата ти е пералня, все нещо мръсно има в нея. Так, дама го назад, да не взема да сбъркам нещо. Ще го направя ли сама? Как ме дразниш, как ще ме побъркаш, капи често. Разхлащам, после завъртам и те изваждам. По-трудно ме си е съвсем и трепериш да намериш корен квадратен от 69 член. Разхващам, ритъма хващам и те изпращам. За миг ме сегмато небе, аз зная, че накрая като свърша, пред мен ще си на колене. Шави, моите представи. Май на думи, само си страшен, гледаш оплашен, уж си безстрашен. Так, имам ти мерак, но не подготвен, ме хващаш често. Да го направя ли сама? Так, видите как мен морала разплащаш лесно. Разхващам, после завъртам и те изваждам. По-трудно ме си е съвсем и трепериш да намериш корен квадратен от 69 сме. Пак разхващам, ритъма
так, так, дам ако назад да не взема да сгам нещо. Так, так, кефилите как мен морала разплащаш лесно. Разхващам, после завъртам и те изваждам. По-трудно ме си е съвсем и трепериш да намериш корен квадратен от 69 сме. Разхващам, ритъма хващам и те изпращам. Заниква седмото небе, си зная, че накрая като свърша пред мен ще си на колене.
Attention! Внимание, войници, стой се! Войници, мирно! Стой се веднага за проверка, мирно! Ей ти, войнико, излез една крачка напред през строя. Искам да те задам 3 въпроса. Въпроси към тебе. Кой си? С кого си? Внимание, войници, стой се! Войници, мирно! Стой се веднага за проверка, мирно! Ей ти, войнико, излез една крачка напред през строя. Искам да те задам 3 въпроса. Въпроси към тебе. Кой си? С кого си? И на къде отиваш? Бъди лоялен! Джентаро! Парите движат света, но чувствата движат хората. Лоялността обаче е на двете неща опората. Моя район е зоната, където позорите не вървят, а дори и да вървят по друг път, не по моя. Когато видя използвачи на слава търсачи, знам какво да сторя. Дръж ги далеч от себе си, това е начина да не затънеш в чужди проблеми и да видиш майка си разплакана. Повярвай ми, не е лесно да виждаш тази гледка прекалено често. И моето семейство се разпада. Вече е безполезно да го браня, както и да го правя. Въпреки това продължавам да се опитвам, защото прекалено силна любов изпитвам към близките ми. Ако с теб сме само познати, това е защото виждам, че интереса фесът и клати пия. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Имаш гръб в мое лице, аз съм от тези хора, които ще наглеждат собствеността ти. Ако влезеш в затвора, къщата, апартамента, колата, ако се влушат нещата, ще наглеждам жената и децата. Спокойно, брат, расли сме рамо до рамо. Няма да мога да ти помогна, ако съм мъртъв само. Дори тогава духом ще бъда с теб, защото през годините показваше лоялност и респект. Не съм заед, ако искаш да поговорим. Дори без изходица ще намерим какво да сторим. Проблемите гоним или пък те преследват нас. Не знам, но ще кажа, че всеки от нас има шанс, докато го има другия. Да, вярно е, починали някой приятел. Да, гадно е, странно е, делят не много километри, но мисълта, че го има другия, ни прави някак по-ведри. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Изписах тези редове, не за да опреквам, а идващите след мен приятелски да съветвам и респект да покажа на този, когото трябва. Говоря искрено и никой не може друго да ми заповядва. Да, съдбата ме научи да бъда лоялен. Каквото и да се случи, живота ни върти и сучи. Някой от нас ще сполучи, а загубещата страна остава участа на улично куче, което суче още. Надежда няма, наясно съм, че римата ми е болезнено пряма. Да, и това е тъпото, че никой не ми вярва. Аз виждам в бъдещето като котка в тъмното. Смъртта ме е гепила за гърлото и стиска, но въпреки всичко смятам да поема риска, защото общо взето всичко общо е вече взето, но не могат да ми отнемат душата на войни сърцето. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Призива гласи, свобода или смърт. До последна капка кръв на моите хора съм гръб. Уверено вървя по начертания път. Докато се върти светът, ще съм лоялен и твърд. Yeah! Това е за всички мои хора, които са сред нас, и за тези, които не са сред нас. За тези, които са рамо до мен, и за тези, които не делят стотици или хиляди километри. Ще бъда лоялен докато умра, каквото и да се случи. А хейтерите... Тъмно е вън, изпочупени са лампите. Не си
си добре дошъл, ако си от странните. Уважаваните тук са бруталните, въпреки че отдавна мина времето на бандите. А ти си сам дете, една от шматките на тея като тебе разревава майките. Хайде, ела да видиш как живеят гладните, шут по стъклата манята им на алармите. От криминалните съм уличен, чен обиждал би властите с рап уличен. Гроб с звуков материал и вокал от разярен. Дежурният патрулката е притеснен. Пий си кафето, прасе и не се обръщай. Въобще не ме занимавай, не ме връщай. Не обичам да ти слушам служебните речи. На парти сама ти ми пречиш, аривидерчи. Молодей с ритъма ведно слей се. Като циклони сме направо сме бедствие. В ритъма за бейсмен много лесно е. Ако и ти си зарибен, залюлей се бе. Окей, до сега бездействахме, но време е сега да действаме, ба бейбе. Време е да блеснеме, в ритъма да влезнеме и заедно да блеснеме. Ей брат, дай да забием и останалите да скрием. И докато редиме на това, дай да завием, да налеем и да пием, да запеем и да видим нашите дали ще се покажат без да ги дирим. Ако трябва навън ще отидем, качака да завъртим, обаче няма да се крием. Чентаро мотивиран съм, адреналин вдигам. Някой закачили ме, става ми горитъм. Обхванат съм от бяс, но хващам се на бас, че имам тази власт да ви накарам да станете и също като вас. Имам право на глас, хайде с нас, среден пръст нагоре за темпото на този бит напред бяга. Всеки мускул в тялото ми се стяга. Ръце нагоре и сърцето полудява. Ей, диджей, дай на музиката тяга. Полудей с ритъма в едно слей се. Като циклони сме направо сме бедствие. В ритъма за бейсмен много лесно е. Ако и ти си зарибен, залюлей се бе. Окей, до сега бездействахме, но време е сега да действаме, ба бейбе. Време е да блеснеме, в ритъма да влезнеме и заедно да блеснеме. Окей, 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 окей. Аз съм мъртъв и тъп. Умрях преди 3 дни и от тогава пътувам към рая. Крака ме боли и причината за това я зная. При живе бях достъбан ли е да се призная. Винаги съм бил честен и съм опирал калая. По пътя се разминах с 3 ангели хомо. Явно тук са толерантни към гадното гейско лоно. Преди 3 часа подминах табела с надпис 7. След 1 километър сте в офиса на Свети Петър. И ето стигнах вратата пред мен отпред. Явно точно това са имали предвид в Старият завет. Всъщност не е лошо интериорно, даже никак. Явно декораторът си знае работата. Питък шадраван, в антрето нещо като параван. Умален макет на райския комплекс като на длан. А в центъра на стаята на трон Свети Петър настанил се, гледаме и се чеше като галфон. Добър ден, притеснено поздравих и поклоних се, защото тъй се трябва. Все пак в света я светих се. Аз не знаех, че вие сте съществуваща персона. Доста тъпо се изказах, погледнах пича на трона. Момче, нямам време за глупости, тече бързо, дай да видим за рая или за ада си първо. И ако искаш в рая, не очаквай аплодисменти, а сядай тук и попълни съответните документи. Разговорът явно не започна добре, но насочих се към писалището с треперещи ръце и трябваше да се попълня час и дата на смъртта, цвят на очите, егене и разни други неща.
И след като изписах дясно аз няколко химикала, предоставих документите на старата хала и пред очите ми изникнаха спомени от бала на абитюрентите. Точно като попълних документите. Явно и в рая е същата бюрокрация. Подметнах на майтап, но не последва реакция. И логично, след толкова разправи с мъртъвци, светецът бе останал без хумор и сливици. Пишеш много грозно. Възмути се искрено той. Това или, а не о боже мой. Изчервих се от нелепостта на тези събития. Май ще се горя в ада при дяволите с копитата. Здравейте, аз съм мъртъв и ви пея от отвъдното. Хладно е подухвано, мирише на повърнато. Кой простак би си позволил да драйва тука баш? Оу, май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Май бях аз. Така, след като разбрахме, че си неграмотен, да пристъпим към анкетата. За днеска си ми стотен, за това ако харесат ми отговорите ти, ще получиш като бонус готварско ренде и ножици. Това е прекрасно, нещо като промоция. Възкликнах аз, обладан от свежа емоция. Свети Петър въздъхна и някак доста отекчено извади свитък хартия от чекмеджето до него. Въпрос първи, какво мислиш за хайлайфа и имаш ли помисли скрити към тях и тяхната майка? Всъщност да, отговорих. Полигенова всъщност бих желал да разпоря и всяка нейна гнусна вътрешност да скрия и заровя, да я хвана и отровя. Май не трябваше точно те да отговоря, но повярвайте ми, видели фасона и стария, просто набива по тялото ми някаква уртикария. Момченце, искам с теб да бъдем наясно в рая за хейтери на Полигенова е тясно и ако искаш да знаеш, тя пее доста добре, а ти обичай си акъла. Въпрос номер 2. Притеснено погледнах и кимах какво да направя, то явно тук е така. Това си беше авария, а дано втория въпрос да бъде по-готин, че хич ще ми се ходи фада, там е жега, чак съм потен. Мнението ти за Фейсбук и социалната мрежа Всъщност доста отрицателно е да отбележа и освен това направо ми се повдига от най как, който го е измислил да не остане без крак. Това преляя чашата. Развика се бясно светеца. Ти си пълен мишкар, тъп, еба си монеца, отивай в ада, анатема, махай ми се от очите, сам си го изпроси, цяла вечно ще те чукат дяволите. Нервната реакция на този светия провокира в мен желанието да го прибия и някакъв гняв запълзя по моите мъртвешки вени. Как може светците да са такива кретени? Глей сега, отговорих на злобата му със злоба. Какво като си светец? Мислиш, че и аз не мога? Какви са тия въпроси за интернета, бе шматка? Ти какъв си? Някакъв тъп пендел от акта, а Полигенова не пее добре. Явно си глух и другите светцили имат толкова задръстен слух. Освен това да го духа и Мария Илиева, също графа, устата, праднята и Софи Маринова. Ебал съм ти и смотания корумпиран Рай Петко, който сложи тука корумпиран на подметко. Щом ще е така, ти пожелавам пресен хив, аз си бия шута от тука и ставам отново жив. Здравейте, аз съм мъртъв и ви пея от отвъдното. Хладно е подухвано, мирише на повърнато. Кой простак би си позволил да драйва тука баш? Оу, май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Май бях аз. Оу. Денят ми почва средностатистически направо зле. Браво бре, нямам вече нужда от представяне. Петно леке на яката на шубата ти, братле. Човекът провал не знае 200, но пък знае 2. Баща ми казваше доста често, че видял на времето в мене някакъв сериозен потенциал, но просто съм го пропилял. Нахален бил съм и живял съм само за да стана неговият най-голям провал. И е прав,
Сега си бърча задника с ръкав и кът се спомня, сега се чувствам като някак невидим крав. Да бе, нямам етап, ще върна лентата назад да ви разкажа за провал първи. Да слушай, брат, действието се развива, когато бях клас четвърти. Не си мисли, че днеската по тията ми кърти, що тогава не си ме познавал, да, и без съмнение. Тът бе за мен е точното определение. Та имаше момиче красиво в моя клас, бях се кръстил възглавницата на нея и за вас името им прекрасно ще остане в дълбока тайна. И за по-нагледно ще я наричам просто вълчайна. Да, тази девойка си имаше гърдина дойка. Бях влюбен и се представях как ми дават да ги бройкам. Но вместо да я поканя да пиеме липов чай, аз постъпих като мъж и направих какво? Превърнах се в нейн персонален лакей. Ако ми беше казала, може би щях да стана гей. Изпращах и всяка вечер, що тя беше страх от тъмното, а после устуда често болеше ме гърлото. Първото, второто и тъй нататък под поиска ста. Аз се гледам и разнежен, примучавам си кът кра. И дойде денят, в който тя приятел си намери, а аз нагло претендирах, че с него смея вери. Монументалната ми простотия ескалира и застрадах и смятах се самоубия. А ваджайна бе щастлива с нейния нов възлюбен. Щеше ми се да го правя за рисуване труден, но постъпих като мъж и ги оставих да лудуват. Пак и вече не ми пукаше, с пари не се купуват. Три неща, здравето, още нещо и любовта. И преглътнах провала с гордо клюмнала глава. Като насам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала бала, озрал за свекал. Подписал се с него, не с химикал. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озрал за свекал. Подписал се с него, не с химикал. Обичам се, провалям, това ми е нещо като хоби. Провалям се сутрин, вечер на първи, трети и втори. И когато ми остане свободно време от проваляне, гледам се проваля веднъж и тъй преди лягане. За мен седмицата започва в провалелник. Провалено си записвам провалите в шибан дневник. И както казва баща ми, този мъдър човек, провалът Владиславе зависи само от теб. Любимият ми изпълнител е провал Еминем. И да измисля тази рима, вярвай ми, от ден ден провалът ми основен настъпи с моето раждане. Родих се с ден по-късно, провалих се, мамо, ай се в те. Наполеон при Ватерлоо се провалил. Не мисля, по-скоро копирал е моя стил. На всеки 2 стъпки се провалям по 3 пъти, тъй че ще се провалиш в провалянето като мене ти. Аз мога да се провалям на челна стойка. В провалянето съм си нигър, ти си просто сойка. И макар че всички сте от мене по-нали, познайте кой отново най-могъщо ще се провали. Аз обичам тази дума провал. Тя е моето динамо, бутало, коляно, вал. Провалянов от днеска нататък е моята фамилия. Живея с второто си аз във вечна идилия. Аз съм проф провалянето, провалът с главно П. И както казваше баща ми, аз съм под дъното. В калтария там са ми чакат някакъв сом. Заповядайте в сайта ми провал.com. Днес е сряда, идеален ден за провал. Всички условия са изпълнени, жив съм и това е като цяло. Май ви дотегнахте и че приятно дотягане, че трябва да бързам за сутрешното си проваляне. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озрал за свекал. Подписал се с него, не с химикал. Оттам чувам само провал, вал, вал. Оттам виждам само провал, вал, вал. Аз съм крал на провала, на гала баба, озрал за свекал. Подписал се с него, не с химикал. Искам да благодаря на всички хора, които са ме комплексирали през годините. Това беше Антон от предучилищната, който веднъж ме бутна в една локва скал и после станах целият кален гъс, неприятен. Триско. 201 fuck off, baby. Ей, Саши ги убил. Хората говорят, зад гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Хората говорят, зад гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Дим в хола ми, мътни спомени. Ще те помоля, не бърникай в телефона ми. Виж кво, мишко, неща от тебе нищо. Ще взема твоето злато, както кобрата от Кличко. Бам-бам, с парцала ще изявам вуйче. Бам-бам, ще те купя и продам
ставам вуйче. Тивита, интернет, вестници и медии, заровил си глава в жълтите енциклопедии. Бам, ти си врял, бам, бам, и кипял. Вие всички сте звезди на тоя маскен бал. Аз не съм маскиран, двуличници обискирам, греховете им изпирам, за стопалки ги затриям. Бич, не ме е без за теб, не ме е без за теб, не ме е без за теб. Аре, бей, не ме е без за теб, не ме е без за теб, не ме е без за теб. Аре, бей. Хората говорят, за гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Хората говорят, за гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Не ме е без за теб, не ме е без за теб, не ме е без за теб. Аре, бей, не ме е без за теб, не ме е без за теб, не ме е без за теб. Аре, бей, зад гърба ми чувам думи, джоба ти върви пеша, а моя пали гуми. За някой нещо грешен, лошото уче, много ясно съм успешен, а за хейтерите не. Усмихват ми се усти, намигат ме очи, а за тях обиди гнусни, отдалече им лечи. Прости ми, че съм с нея, тя е твоя, аз се смея. Извиняй, че обичам най-голямо да живея. Обичи омраза, болест и зараза, всичките се сливат в това, което каза. 7 дни и 7 нощи, майка ти ти пощи. Нощна си на моето парти, твоето гадже вика още. Хората говорят, за гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Хората говорят, за гърба говорят, по мой адрес говорят, но всичките могат да го духат. Да го духат. Вено 1-4, бейби. Декстър on the beat. Иял Петрович, Криско, бейби. Директно оттам, където. Хай! Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. Кучето ма хапе, пода ми са мърда, тавана ще пропадне, гаджето превърта. Зимата по шопски, лятото сме морски, в топа на купона, шампиона на народа, бейб. Гаджето ми Барби, чади като Марли, само иска парти, автори по 2 дни, всичко да похарчи, до последно танци, соки с непознати, дай ги, дай ги, дай ги. И стимуланти, носи тя по чанти, вика дай бутилка, имаме ли билка? Ще ма побърка, виша мале, само да ми падне, секс докато припадне. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров, идеал Петров. С мене хвемани, подозрителни, само наши, крайно нагли, джоб тараши, слага в чаши, прави, само каши, лъже маже, Боже пази, от мене тази. Дами канят, дами палят, дами да посягат, дами лягат. Искам ги на купчина, много превъзбудени, токани, фукани, много щупени. Как да ги пилева, мами има схема, с мен едва авера, в хартиена афера. Букмето пантера, джамове карера, не мога да се събера, да се намера в Панамера. Идва да ме цунка, много секси шунка, кръче под маса пуска, виша мале, само да ми падне, секс докато си тръгне. Секс бурен, стрес нулев,
бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал петрол, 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 идеал, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Секс бурен, стрес нулев, бит е шумен, държи ма буден, как се чувствам? Идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол, идеал петрол. Направи ме богат, за матките да съм герой. Направи ме богат, колите в клиповете да са мои. Да ме запомнят като човека с лева. Толкова богат, срещу мен е шанс да нема. Направи ме богат, за матките да съм герой. Направи ме богат, колите в клиповете да са мои. Да ме запомнят като човека с лева. Толкова богат, срещу мен е шанс да нема. Госпожица Манекенкович, колко магазина трябва обиколим, за да стана пич? Любовния ми поглед съмня ли та, а че само те лъжа притесня ли та? Парите са голямо нещо и света въртят, а такива като тебе не се търпят. Да намеря аз милиони, гледай какво ще правя, ако си ми свидетел ще те закопая. И да харчен, пари като вестници да мятам. И да харчен, да се завивам с пари като си лягам. И да харчен, пари като вестници да мятам. И да харчен, да се завивам с пари като си лягам. Направи ме богат, за маските да съм герой. Направи ме богат, колите в клиповете да са мои. Да ме запомнят като човека с лева. Толкова богат, срещу мен Болярската схема, братчет, централно Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редовно, пулкаме се готино. Дрехи по земята и в нас е пълна кочи. Палим, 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 виждам ва двойно. Палим, болярската схема, братчет, централно Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редовно, пулкаме се готино. Дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, допето ти сочно. Ставам като животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-допара денонощно. Пуши от Ямайка, сува ги на майка. Кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ уши пари са прави на мозайка. После ми звъни, че съжалява и са вайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам на шво, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, покажи на тия хора. Палим, и после паля към слънчака. Много истории ма чакат. Палим от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно. Палим, виждам ва двойно.
Болярската схема, братчет. Централно, Криспо Бейс, Мария Лева, бейбе, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино. Дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, допето ти сочно. Ставам кът животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма глези мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-допара денонощно. Пуши от Ямайка, сува ги на майка. Кара най-лъскавата скъпа тарадайка. Всяка нощ уши пари събрани на мозайка. После ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нашво, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, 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 покажи на тия хора. Палим, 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 палим. И после паля към слънчака. Много истории ма чакат. Палим, палим, палим от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Тук е много дясно, търсим друго място. Трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града, става страшно. Дясно, търсим друго място. Трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Бел белисимо, подресен тош маркантно в Италия. И така хора, така хора, надявам се клипът е харесал, остава малко дълъг към сега. Не знам кога ще го кача, защото след няма време за снимане тъмна. И така хора, надявам се клипът е харесал, аз бях Авелов и благодаря, че гледахте.